кажем на българския съд, че той не е независим. Той би трябвало да е независим от политическите партии, от политическите назначения, от корупционни внушения. Но българския съд трябва да е зависим от волята на българския народ. Българският съд трябва да е зависим от обществения интерес, от националния интерес и не може да съди в името на чужди държави и на чужди интереси. Затова, нека да си обещаем, че не само това дело днес, следващото на 14 февруари за Карбово, следващите дела, които предстоят за джамията в Стара Загора, за музея в Кърджали, за десетки други имоти в десетки български градове, трябва да бъдат съпътствани с такова народно множество. И този съд вътре и тези съдии да се съобразят с волята на хората. Ще дам думата на всеки от представителите на фен-клубовете, които са тук, но преди всичко искам да ви кажа, че ако в трудни времена не се обединиме и не сме преди всичко българи, ще ни се случи същото, което се е случило в края на 14 век. От една велика империя България се разпада на отломки, на отделни групи, които враждуват помежду си и попадат под османска власт и така 500 години. Дошло е време да се събудиме и да се научиме, че извън нашите всекидневни дрязги, вражди, спорове, различни симпатии към партии и клубове, преди всичко ние имаме една родина и това е България. И ако продължаваме да водиме древни войни помежду си, ще загубиме тази България. И е време да кажем, че повече няма да търпим подобни издевателства. Благодаря. Защо не натикаха тук на булеварда? Това, което пеем ние. За България, за България, само за България. Кои поети искат да забранят, кои поети искат да цензурират и да ги извадят от българските учебници, защото били неудобни, защото били политически некоректни. Кои са тези велики слова, от които ги е страх? Аз съм българ, че обичам нашите планини зелени. Аз съм българин, обичам нашите планини зелени. Че в годината, когато цяла България е обсебена от такива дела, се появиха идиотски филмчета с заглавие "Ботев и идиот", или че е случайно, че ограбиха паметника на Левски под
погледа на стотици полицаи, че български чиновници казват, че делото на Апостола не трябва да се изучава с толкова вдъхновение, защото в крайна сметка той бил закононарушител в една законна Османска империя. Няма нищо случайно. Тези дела са част от една система, която иска да унищожи това, което остана на българския народ, неговото достоинство, неговата историческа памет, неговата връзка с неговите предци. За това трябва да разберем, че дали ще защитиме паметника на Левски в София, дали ще прекратиме от излъчване този идиотски филм с това недопустимо име, правещо гавра с името на Христо Ботев, дали ще се борим в учебниците по история да останат повече от произведенията на нашите класици, дали ще се учи за османско присъствие или за турско робство, зависи от нас. И това, което пожелаеме ние от политиците, ще слушат нас, а не това, което им се казва от някъде, това, което им се нарежда. Защото това е една система, която иска да обезличи и да унищожи нашия народ. Нека си припомниме... Долу ДПС! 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 Нека си припомниме за какво са умирали хиляди български поборници за свобода, революционери, хайдути, за какво си дадаха живота, за какво изляха в занданите на Диарбекир. Защото имало присъствие, защото сме се рахатували и сме си живеели добре. Не. Те са се борили срещу една кървава, грозна, варварска тирания, непозната на цивилизована Европа, която днес търси реванш и търси признание, че са обогатили световната култура. Така я обогатиха, че нашия народ беше почти затрит, почти съсипан, обезверен, загубил своите водачи. Но винаги от недрата на народа са се раждали неговите водачи. И нека да си припомним някои от великите стихове, тези, които са вечни, които са по-ценни от всичко създадено. Настане вечер, месец изгрее, звезди обсипат свода небесен, гора зашуми, вятър повее, Балканът пее хайдушка песен. Ако искате, можем да го изпееме на седиите вътре да чуят каква песен пее Балкана. Настане вечер, месец изгрее, звезди обсипат свода небесен. Вятър повее, Балканът пее хайдушка песен.
Има ли тълпа, дали пъти ли газки?